И добре дошли с новини. Епизод на Накито Хапеш динозавър. Този хапеш динозавър ще ни помогне днес. Вели дръщерфа. Велено! Да, тя ще яде корабията от миналия път. Тя си е запазила нещо. Чудар бъде. Да види. Штамове на COVID-19. Според мен е COVID-19 и според мен е само измишлетина за пари. А, така че... Но, вели, айде. I like you, гъчиня, та-та, ле-та, чигона по-наба, ла-та, ла-та, чигона ту, фри, ла-ла, луна-та, ла, члегона, блу-на-бла, лапа-лапа. Ще сме готови с първия рунд. Добре, хора. Значи, трябва да отворим... Чекай. Значи, сега трябва да спрямо на време. Значи, Вели, знаеш какво трябва да реши? Значи, този кръвожаден динозавър ще назика му един бомбон. Той може да е от гадните или от хубавите. Ако някой загуби, другия преценява да си събере един от двата. Ясно? Я съм правил така спокойно. Не отровно. Издуха я и изяш. Аре бе, нищо не отстанам. Я умариш. Али се обръща? Да, може там да остане. Ти изяда ли? Не. Къде остане? Тука? Това е лимон. Не искам я, защо би е паднала. Иначе ще ги изям ще... с удоволствие. На другия рунд ще е по-интересно. Само трябва да ги приберем бомбоните. Че мама като ни види направо, не знам какво ще направи. Да, добре. Отсед. Да, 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 да. След вас ме мориари. Тун, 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 тун. Ами, кажа, да, цялото с вода. Е така, скак. Не те да кажи ми. И земята с вода. What? Едно се е бъгнало. Цунами. Това е природно бедствие. А, да. Цунамието е там, пушката. Ето ги е двата бомбона. Сега ние завели, ще трябва да се бориме. Бориме! Също най-гадните два. Ти трябва да се избереш, кой трябва да се бъдеш. Добре, давай. Давай, давай. Давай натискай.
То ли ще хапне? Не знам. Можем при... Той има някакъв. Добре, държи се, приятеля. Да видим един отговор, кой си е взял. Ето тези двата изхода. Тъй като веря победител, тя трябва да си доверя кой да е за мен и кой за нея. То ти замиш по-добре. Не! Вземи череща! Ще отида да плуя. Трябва да го задееш. Това не е зле. Това е ягода в пай. Не, не ми гаризувала. Дъж, дъж! Първо съм аз. Хопа! Сега си 2-2. Аз натиснах. Давай, давай, натискай, натискай. Натискай, смел, смел, смел. Ти си още 2. Аз направих вече 0. Напротив! Ще го накарам нарочно. Нарочно, защото ти си го избра. Дръж се, дръж. Дръж, бе! Ще изям от сурата. Добре, айде, мен не ще пи. Бе, айде, дръж. Ябълка. Роти, защото... Не забирай роти фрути, бе, брат. Това е ябълка между другото другото. Не, не ми избирай това. Не ми го взе! Що ми го взе, бе? Не ми харесва веднага. Хареса ли ти? Това беше киви. Да. Ела. Дай ма помешам. И ти ли пробва малко так? Не, защото. Завършихме резултата на 2 на 0. Да, разбира се, аз бях 0-та, тя 2. Трябва да се понесе за наказанието от другия епизод, който е на геймплей. Ужас. Когато ще трябва. Не е само за мен епизода. Има бранкове, има и подаръци. Не, смисъл ще е на Майнкрафт, но тя решава какво да правя.
Ти ме караш на къде да ходя. Ти ми казваш какво да правя. Ясно? Да. Това ще е ужасно! Ще е много хубаво! Я сега да видя. Как петия те постригва? Аз утре ще хода да искам като тебе да ме постриже. Значи, Веленка, колко и беше. Само отдолу ли те взе или бритон за това? Дон, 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 дон. Вели, познай какво е това. Не знай. Това ме окото. Дон. Що ти е затворено? Може да е бембено. А ти защо е сиво? Добре, хора, с вашия нищен епизод. Не съм доволен, че тя ще ме оправлява. Чакай лайк бутона.